Не е нужно да прекараш дълги часове в съзерцание, за да откриеш тропическата красота на един от най-големите индонезийски острови – Бали. Казват, че остров Бали има две страни – туристическа и автентична. Въпрос на моментно състояние, житейска нагласа и все пак компания е как ще усетиш това екзотично място. Едно е да отидеш на меден месец там и да отпуснеш и погледнеш душата всичко, което доближава сладостта от живота до тази на меда. Друго е да си страстен любител на пътешествията, играта го и откривател на различни култури и религии. Как видяха остров Бали Паула Беличовска и Станислав Бояджиев, ще разберем сега в рубриката ни «Споделени пътешествия». Здравейте, скъпи гости! Здравей, Паула! Ти като гледам на остров Бали, въобще не си яла. Никак не си яла. 40 кг най-много. Здравей! А ти също си от Българската асоциация? Да, всъщност това е едно от другите ми хобита, наистина. Там се срещнахме с теб и слава Богу, защото бяхме поканили само Паула, която като попитахме какви са впечатленията ти оттам, тя каза, че по-скоро се е наслаждавала на красотата на този остров. Абсолютно. А пък ние искахме да разберем какво хората, какви са ритуалите там, с какво се хранят, каква е религията. Разкажи ни първо за това ти как попадна, защото можеш да избереш много други далечни дестинации. Как попадна точно на Бали и защо? Преценихме, че искаме нещо екзотично, нещо по-различно от Европа и отидохме да ни предложат в една агенция. Mm-hmm. Те ни предложиха Малдиви, предложиха ни много дестинации, но ние си избрахме Бали като по-интересно. Първото ти впечатление, когато стъпи на тази гореща земя, много ли е топло там? Много топло беше, много задушно. Ние отидохме през зимата от климата тук, там. Много ни се стори. На Паула е било много топло. Храната никак не е харесала. И магазините са били кой знае какво. Какво обаче си спомниш, като се върна оттам? Носталгия беше голяма. Тук като дойдох, студ, сняг. Да. Доста ми липсваше. Ако режисьора иска, може да пусне снимките на Паула, за да видят за какви красиви кътчета става дума. Какви красиви плажове, де? Да. Аз не съм била там. Кажи ми, като ти беше толкова топло, какво друго можеш да правиш на Бали, освен да се печеш? Ние ходихме и малко шопинг направихме, въпреки че спомена, че магазините не са ми харесали. Напротив, има места, на които можеш да се вземеш. Много красиви. Има чанти, има всичко от питон. А скъпо ли е? Защото всичко от питон би трябвало да е много скъпо. Не бих казала, че е толкова скъпо, колкото тук. Напротив, цените бяха приемливи и хубаво качество получаваш за тези цени. Много, много странно. Тоест, това, което трябва да разбера, че всъщност може би по-скоро далечното разстояние увеличава цената на една такава екскурзия. Нали? Може би, да. Колко струва горе-долу една такава екскурзия? Ти си била на меден месец, аз пак да уточни. Аз не знам, да. Нямам представа. Те са те завели. Да. Но може Глезиха ме. Би, струва си, нали? Да, струва. Ако имаш възможност да прекараш струва известно си, време. Да. Да. Обол те някакъв морски таралеж, разбрах? Не мене. Ние бяхме с още една двойка. И всъщност брат му на моя съпруг, той пострада. Ама много ли пострада? Беше си... Какво се случва? Беше си доста... Забира мястото, доколкото знам. Не. Те по принцип са много тънки на таралежа, бърличките и няма как да се извадат. И когато отидохме при медицинското лице, той с едно малко чукче ги наби навътре. И каза, организма сам ще ги изкара. Само го намаза с един мехлем, каза, отивай си. Да ти е здрав организъм, да се казва това нещо. Ами, добре да си поговорим сега за твоето пътуване. До там ти си и така по някакъв начин изследовател на този остров. Прочетахме един невероятен твой пътепис за остров Бали. Благодаря. Казваш, че има две лица. Автентично и туристическо. Разкажи ми за автентичното. Така, значи, Паула спомена за... По принцип, искам да почна с това, че всеки човек, без изключение, може да намери своето Бали. Всъщност, ето, примерно, Паула си намерили тяхната почивка, например. Аз намерих едно много, бих казал, интересно от гледна точка на религия, от гледна точка на душевност, от гледна точка на
място като екзотика, това е всъщност, като казвам туристическото, аз не искам да го подценя. Всъщност, за мен то не е чак толкова интересно, въпреки че туристическата част на Бали включва парк с птици, парк с влечуги, включва някакъв зоопарк, има също, който аз не посетих, има сафарите и така нататък. Много неща има, които са супер интересни. Това на снимката, например, е от парк с птиците, който е изключително красив. Нещо като зоологическа градина, но само с птици. Само с така птици, ли различни видове птици? За разлика, това приемаме комодски варан, който всъщност най-голямото влечуго на Земята в момента. Той се среща само на няколко индонезийски острова. Това са игуани и така нататък. Въпросът е, че в тези места за атракция, които са в Бали, имаме пряк допир към природата. Значи, това на цели остров всичко е природосъобразно. Тоест хората живеят, и това е част от автентичното на Бали, хората живеят с природата. Пушат ли хората там? Вероятно да, даже не съм обърнал внимание. Аз самият не пуша и не ме е дразни от цигарен дим, така че... Значи не пушат много. Вероятно не пушат много. Питам те, защото съм чувала, че на Бали наркотиците са толкова строго забранени, че дори за една цигара марихуана могат, ето тук пише така, да те екзекутират от информацията, която аз съм почувала. Първото впечатление при кацането в Бали. Виж как ме гледа Паула, тя била там, гледаме снимки в момента, но Паула е много изненадана. Ако си носиш марихуана в Бали, ще те екзекутират. Първото, точно това, нали, когато попита за какво е първото впечатление, когато кацаш, нали, значи на летището още преди паспортния контрол с големи букви написано: притежаването и употребата на наркотици в Бали се наказва със смърт. Страшно, нали? Всъщност, тези хора хуманисти ли са или не са? Всъщност, кое е по-страшно? Да нямаме смъртно наказание в България и да ни трогат децата с наркотици? Или всъщност в Бали, където всъщност децата са абсолютна безопасност от този световен бич? Вие носихте ли си марихуана? Не. Имаш ли късмет? Представям си как късмет, да. Не си го взехме. Представям си Паула, как казвам, бяхме си взели малко цигари. Да. Не, шегувам се, разбира се. По принцип, да, даже там много цигари не може да си занесеш. Мисля, доколкото знам, е забранен вноса на по-големи количества, смисъл. Мисля, че беше някакви ограничения. Но независимо от това, значи, в Бали всъщност аз, например, не съм усетил някаква заплаха, няма престъпност, няма... В смисъл, хората не са такива, в смисъл, не са агресивно настроени. Ти може би, защото си бил турист, ние туристите не усещаме нещата, които изживяват местните жители. Не знам, не искам да те оборвам, не съм била там. Може би е така, може би, но... Важното пък е какво усеща туриста, който си дава парите да стигне до там. Не съм сигурен, че туристите в България се чувстват в особена безопасност, нали? Надявам се това нещо да не е така. Стига сте ми бразили България днес, ма те мъжете няма ли либидо, защото живеят в България. Ма стига. България да стане много по-мирно и по-приятно място за живеене. Това е много важно. Всъщност ние събираме опит от другите държави. Да вземем малко опит от Бали, да. Не е лошо, поне по отношение на туристическото обслужване. Знаете ли, хората са добри. И може би са добри заради тяхната вяра и заради тяхната, всъщност, те имат други идеали, други цели в живота. За тях, примерно, не е важно това, че времето тече, че закъснява за някъде, че не си е свършил работа веднага на момента. Това, че примерно си е хвърлил бокулка на улицата, е голяма работа. Той живота си тече, какво от това, нали? По-спокойни хора, като каза за религии, че са миролюбиви хората, искам да те попитам, там са всъщност две религии. Знаем, че основните конфликти в света са на базата и на религиозни конфликти. Искам да те попитам, в Бали, само да кажа на нашите зрители, се изповядва балийски хиндуизъм спрямо исляма на Индонезия. Как се считават тези две религии? Точно така. Значи, силните подозрения са, че атентатите, които имаше преди... Колко бяха? Преди около 7 години в Бали имаше едни 2 да, или 4-та, 5-та много... година, мисля, че бяха. Загинаха, мисля, хора. Загинаха доста хора, много около 205 хора. Човека. Мисля, че има паметник на тези хора издигнат. По принцип, тези атентати се счита, поне самите балийци казаха, че това са ислямисти, които завиждат за това, че в Бали се изповядва хиндуизъм. Всъщност такъв, че се дразнат от това, че в Бали се изповядва повече хиндуизъм. И за това всъщност са направили тези атентати, за да изгонят туристите от това място. Тъй като туризма, между другото, е основното средство за препитание на балийския народ. Мисло, те основно на нас разчитат, на туристите. Ако не сме, ние те просто няма от какво да се хранят. Няма от какво друг поминък. Имат земеделие, нали, успява да си гледа туризм, гледа друго. Производство на пури съм чувала, че има злато, златодобив има. Невероятно злато с много високо каратово качество са бижутата там. 24 карата са почти всичките им златни бижута. Много красиви бижута имат, наистина. Това е пак част от автентичността на Бали. Значи, в Бали какво говорим? За какво говорим? Хората живеят със своята религия, със своите обичаи, със своята вяра,
с занаятите, които упражняват. Значи, те рисуват много хубаво. Дървени дърворезби, статуи. Да, сега ще ги покажа. Междувременно да попитаме Паула какво си донесе оттам. Донесохме си ние много красиви. И сега, като ги видях неговите статуи, много ме доядя, че не ги донесох. Ами ти би замедлил да отидеш пак. Първо, за да разбереш за какво са палили онези кошнички на улицата. Да, аз разбрах. Как? Прочете в интернет. Кажи ми какво, защо много някакви кошнички да. На улицата е видяла тя. А ние ги ползвахме. Пред всеки апартамент, пред всяка къща, магазин имаше кошнички да. Вътре с храна, цветя и слагат една пръчица и я палят. И това нещо изгаря. И това няколко пъти на ден го правят. За мъртвите. Това е жертвоприношение и не само за мъртвите, за всичко. Да. Те по принцип не вярват в смъртта. Вярват в прераждането. Значи, в този дух мога да кажа няколко думи във връзка с храмовете в Бали. Значи, Бали, наричат още островът на хилядата храма, всъщност те не са хиляда, те са много повече от хиляда. Защо? Защото в Бали всяко селище има минимум три храма, най-малко. Един е храмът на предците, Деса Посех се нарича, храмът на града, Пура Посех, Пура Деса, което е храм на града, и Пура Далем, което е храм на мъртъвците. Значи, обикновено храма на предците се свързва с бог Вишну, който е всъщност богът, който... богът създател, който създава живота. Храмът на града обикновено се свързва с бог Брама, който поддържа живота и който го защитава. И храмът на мъртвците се свързва с бог Шива, който е богът разрушител. Значи, няма как да се ражда живот, ако няма и да. Нали, смисъл да се създава без да се разрушава така. Приключваме. То за религията може да се говори безкрайно. Въпросът е, наистина вярата е много определяща за всяко едно общество. Те се молят за всяко едно нещо. Затова за тези кошнички всъщност. Тъй като те за всяко едно събитие, за всяко едно нещо, което им се случва, те всъщност отправят една молитва. Моля това да се случи, моля това да не се случи. Моля да на този да се природи, примерно, по един какъв си начин моля. Те за всичко се молят. И като мен. Няколко пъти на ден. Направо и аз съм така. Но знам, че няма да ми го подариш, защото сигурно са скъпи тези статуйки. Обаче аз пък ще отида някой ден и ще си донеса. Това би било много полезно. Много хубав спомен би било. Надявам се и на зрителите ни да беше интересно. Благодаря ви за това участие. Дори да не можем, уважаеми зрители, да прелетим хиляди километри, за да усетим, вдишаме и видим остров Бали отблизо, можем вече поне да си го представим или пък да се докоснем до древната китайска мъдрост, да предизвикаме въображението си или да поиграем играта Го. Но каквото и да решим да правим, най-важното е, че имаме най-ценното – свободата на избора. На къде да полети духът ни? За утре сме ви подготвили нови посоки. Вижте! Утре, денят отблизо с Мира, ще си говорим за кампаниите, които подпомагат набирането на средства за децата от СОС детски селища. Ще ви разкажем за необикновената съдба на Тошко Тодоров, един българин, който се излекувал от множествена склероза с помощта на силната си вяра и воля. Колко дни е гладувал и на какво още подложил тялото си, за да прогони коварното заболяване, ще разберете от предаването утре. Ще видим отблизо и певицата Йоана Драгнева, но в нова светлина и ново амплуа. Тя помага на деца и възрастни с увреждания по необикновен начин, чрез музикална терапия. Предизвикателство ли е това за нея или призвание? И в края на предаването днес. Сега тук ще влезе едно усмихнато и много ведро момиче, което вие всички познавате. Тя е Мария. И освен всички полезни и любопитни неща, които можете да научите от втората част на предаването, знайте, че там ви очаква всичко за здравето като начин на живот. Ние с вас ще се видим утре, веднага след новините в 10. Довиждане!